Здравейте, днес искам да ви представя въздушна пушка Evanix модел Monster. Monster от това, че предполагам са е кръстили за това, че има много въздух. Има две карбонови бутилки, два карбонови резервоара за въздух с общ обем 960 кубически сантиметра, всеки е по 480. Не съм чул на пазара да се предлага въздушна пушка с толкова много обем, може би за това е кръстена Monster. Какво е предимството на карбоновите бутилки? Че са много леки за разлика от стандартните стоманини. И въпреки огромния обем въздух, цялата пушка тежи 3 кг и 15, т.е. доста 3 кг 150 грама, доста е лека. Това същевременно и дава много добър баланс, когато се хване в ръка. Изобщо не тежи напред. Много е прикладиста. Самата тази карбонова бутилка е малко по-къса от стандартните стоманини 500 кубика, които на мен лично ми идват малко дълги. Карбоновата е малко по-къса и пушката е доста по-прикладиста заради тази карбонова бутилка. Има раздвижен затилък отзад, който може да си го регулирате. Аз съм го нагласил горе-долу, така да се види, че може да се наглася. Друго характерно за нея е, че има фабрично заглушена цев, което е голямо предимство. Самата пушка е доста по-тиха и има възможност за навиване на допълнителен модератор отпред, защото пушката идва фабрично в 93 джаула с фирмените сечми на Evanix, които са 2,3 грама в този калибър, който е тази пушка 6,35. А 93 джаула са много джаули. И без да е тази заглушена цев, предполагам, че ще гърми доста силно. Има сайд левър зареждане, което с дълъг ход, който е много леко се зарежда самата пушка. Предполагам, че може да понесе и натягане на пружината или по-тежка пружина за още повече джаули. Защото 960 кубика въздух предполагат, че може да дава много дълга стрелба или много голяма сила. Самия лост е подпружинен и самото зареждане става много лесно. И самата пружина е оставена без натяг, който на технически език значи, че ударника не прави двоен удар върху бойния клапан. Зареждането на барабана може да се направи отляво или отдясно, в зависимост на стрелеца как му е удобно. Може да се сложи от едната страна или от другата и съответно може да се извади, което също е предимство, според как е удобно или евентуално ако има паралакс на колело оптиката. Удобно е много за държание. Има нещо подобно на тъмп-хол приклад. Много е прикладиста заради това нещо. Спусъка е регулируем. Решен е в черно този модел. И сега не знам дали ще се види. Ще стелям по един гьол, за да видите какво значи 93 джаула. Нещо подобно. Много е ефектно. И даже е малко цапащо, май трябваше да се дръпне по-далеч. Подцених я малко. Все пак е Monster, подцених Monster-а. Ами това може да се поръча в 5,5, 6,35, 9 мм, 45 и 50 калибър. Като гледам как е направена, самата и конструкция според мен е направена за 9 мм и над 9. Когато я вземем както тази в 6,35, предимството е, че имаме много наброй и еднообразни изстрели. Това е.